Втора приятелска среща на словенска земя, господин Керкез. Второ равенство. Как оценявате показаното от отбора днес? Сигурно, винаги търсимо победа. На този момент сме в процес. Доволен съм с момчета как работимо силно. И ден преди сме имали 2 тренировки. Има много работа, сигурно на този момент една ступка нагоре сме, а сигурно има много работа преди нас. 2 доспи, които не бяха превърнати в гол, 3 греди като цяло. Концентрацията ли беше нещото, което липсваше на отбора днес в предни позиции? Нормално, кога е умор, кога са ноги тежки, как се казва, не знам. Сигурно нема липса мало концентрация. Неки ствари съм задоволен, има много работа да направим силен отбор. 2 различни отбора видяхме в рамките на 2 полувремена. Като цяло, получиха ли се плановете ви за провеждането на срещата? Да, кои планови имахме, то е всичко било наред. Видите и вие да има много млада момчета, кои искaju strpljenje. Sam доволен kako работе, ali ден по ден, ступка по ступка и са нови качествени футболисти. Сигурен съм, ЦСКА ще бъде силен отбор. Говорите и сам за младите, понеже ги споменахте. Как през вашия поглед протича тяхната адаптация във всекидневната работа, ако искате дори във взаимовръзката с по-опитните състезатели? Сигурно, то е процес. Млада момчета, талента за мен, доволен съм kako работе, как се odnose svaki dan i na trenirovka i u hotel, всичко. Opitni futbolisti, poiskusni, pomažu svaki dan na njih. To je budućnost na CSKA, ali treba vreme za tih, za mlada momčeta. Sigurno je proces i na jedan moment će da dobiju šansu. Сега mi treba da napravimo odbor koji je silan i kažem, sa dobri качествени футболисти, koji очакиваме да дойду, сигурно този отбор ще бъде силен. За да бъде този отбор силен, обаче тук някъде в този период от годината полагате и основите, ако искате чисто физически, тактически във всеки един сегмент от играта. В това отношение, в рамките на тренировъчния процес, върви ли всичко така, както на вас ви се иска? Доволен ли сте от старанието и влагането? С плана, koji направихме, задоволен съм. Всичко върви как трябва. Този мечеви видимо много добри неща и много ситуации, които трябва да работим. Анализираме, работим на тренировка, аз казвам. Видим напредък и то е за мен важно. Казвам, не очакивам нищо преко нощи да се деси и имам изкуство, имам strpljenje и сигурен съм да ще да бъде добра година. Благодаря. Благодаря на вас. Приятно.